Щъркелът и лисицата станали приятели. Веднъж щъркелът повикал лисицата на гости. Той сипал мляко в едно гърне с тясно гърло, надробил хляб и започнал да я кани. Яш, комичке, яш, миличка. Лисицата взела да се върти около гърнето, близне го, помирише. Нищо не може да докопа. Главата й не влиза в гърнето. А щъркелът кълве, всичкото изял. След 2 дни лисицата поканила щъркела на гости. Сварила каша и я сипала в една чиния. Почнала да го кани. Яш, куме, яш, гълъбче, не се срамувай. Щъркелът само чукал с човката си и нищичко не хапвал. А лисицата ближе, сама изяла всичката каша. Като станали от трапезата, щъркелът рекал: Когато те поканих на гости, ти се нахрани добре, а сега аз останах гладен. Лисицата му отговорила: Да прощаваш, куме, цялата махала чу, че яде, а по-рано аз останах гладна. С това се свършило приятелството между щъркела и лисицата.